Poate bovina Ciroane Sileschi, Pošina Karlova. Красивица лечанските старти, както стърките, така и костюма, е запазил своята автентичност и до днес. Романтика и митично тайнство крие танцът на старците. Стъпките, бавни, отмерени и тежки, разтърсват мехдана. Хлопките запяват песен, която замайва душите и гали слуха. Човек не може да не бъде запленен от тяхната красота и автентичност. Традиция е на този ден кукера да играе на своята любима, която в знак на обич го затичва с кичка от барак. Неизменно преди старците на Мегдана излизат дяволите, целите в черно, с намазани с катрано пашки. Те стъпват бавно и удрят ритмично и отмерено черни връшници. Дяволите символизират злите духове и нечисти сили, които старците пропъждат с песента на своите пловки. Обредите, които извършват кукерите, са тясно свързани с трудовата дейност на хората и тяхната надежда за богат плод от ниви и градини. Съгласно традициите на своите деди, народът ни до днес радост очаква своя дом, старците със своите благословии. Добре дошли, старци кукери от села Василевски, община Карлово! Вече читалището ви съхранява тази вековечна традиция. Звънокласия пред Мегдана, звънокласия, пролет иде, всичко ни за живот се буди, шливи, поля и градини, и урачи работливи разорават своите ниви. Бога моля, славят, пълен пак да е хамбар. Ще платя на всички мами.
Това бъде, който живот ми урахна добре, ама не си ми платил. Не знам. Бляга ти долу! Това бъде, те животни главни са, жадни са. Много послушни волове. Това малко по-ядът. Трябва повечко. С тях ще ще разправяме после. Ще ги нахраним. Няма да се притесняваме. Най-голямата пара керванче опички. Пак да дойдете до година.